Как сте? Добре дошли. Добре, готвите ли се за битка? Как е? Готвим. Подготовката преди старта на същинската кампания за местните избори. Заповядайте. Опитваме се да започнем разговора за столичните проблеми, а не... Този разговор не тече ли отдавна, господин Контрера? Вие като общински съветник би трябвало да сте го водили много пъти и да битува в сградата на столичната община. Въпросът е, че това не е разговор самоцел за сградата на столична община. Все пак предстоят избори, в които хората трябва да преценят кой какво предлага и има ли капацитет да го направи. Това, което се случва в момента, е по-скоро един общо войскови, общо политически разговор между част от хората, които се обявиха, че ще се кандидатират. Да. Дали за кмет, дали за общински съветници. На мен ми бяга конкретиката. И за съжаление, аз мисля, че се подготвя една кампания, в която ще се бяга от детайла. А това не е добре, защото в крайна сметка в различните квартали на София, в различните зони, ако щете, проблемите са с различни или с различен интензитет. Да. Сега, затова сме в крайна сметка медиите, или поне аз смятам, че затова трябва да се задават въпроси, за да се стига до конкретиката. Пропуснах обаче да кажа нещо важно, тъй като вече ни гостуват и други ваши колеги, кандидати за София. Вие сте кандидат за кмет на ВМРО. Пропуснах да кажа в крайна сметка от коя политическа сила сте излъчен. Конкретиката при вас каква е? Какъв е основният ви приоритет? Ама не как ще инвестирате, ще променяте София, пък едни квартали, които не са достатъчно зелени, пък застрояване. Така ми конкретно, ако можем да очертаем три основни задачи, които си поставят. Които първо ще се захванете, защото проблемите вероятно са много повече от три. Да, на първо място темата за сигурността и обществения ред. Аз мисля, че София има дефицит от към работа и инвестиции. Какво имате предвид? Засилен полицейско присъствие? Простичко да го обясним. На първо място невралгичните зони очевидно трябва да се покрият на 100% с видеонаблюдение. Говоря за територии, където, за съжаление, има концентрация на престъпления. Може би дребни някои от тях, но все пак тормозят нормалния живот на хората. Знаете и темата с мигрантите. За съжаление, тя не отмря. Предвид това, което се случва на границата, зоната около целия женски пазар, Лъвов мост, е рискова. Тоест там трябва да има 100% покритие с видеонаблюдение, да се преформулират задачите на общинска полиция. И по-малко да виждаме общинска полиция да варди, грубо казано, пешеходните зони, например, и тя да бъде съсредоточена по квартали и точки, където имаме категорично проблеми с сигурността. Самата общинска полиция трябва да бъде окомплектована. И тук отварям при вас, между другото, една тема. Има ли хора, за да бъде окомплектована? Защото може би опираме до националния проблем за недостига на кадри в сектор сигурност. Защото имаме недостиг на кадри, гранична полиция. Вероятно имаме недостиг и на национално ниво във вътрешността на страната. Така какво да говорим за общинска полиция? Принципно и хората, които кандидатстват за работа в МВР, бягат от София, защото тук работата е по-тежка. Това трябва да си го кажем. Такава е ситуацията в София, но за мен общината би могла да помогне, що се отнася до общинска полиция и да изисква повече. Като въведе първо една социална програма, т.е. възможност служителите да ползват с приоритет общински жилища, т.е. да привлечем млади хора, които желаят да служат в тази система, само докато работят обаче в този сектор на СДВР. Така ще попълним щатовете, защото между другото последно около, мисля, че недокомплекта е над 50 до около 100 души, които биха могли да бъдат полезни на града и да въвеждат обществен ред. Другия въпрос е свързан с оборудването на самата общинска полиция. Преди няколко месеца се прие едно мое предложение за доставка на автомобили за техните нужди, тъй като, ако сте забелязали, част от общинска полиция изпълнява своите дейности с едни маломерни автомобили, които не са подходящи нито за пренасене на екипировка,
нито за придвижване на полицаите и така нататък. А това как може да го направи, извинявайте, че ви прекъсвам, защото ви слушах. Това може да се направи само, не само, а е възможно да се направи през общинския бюджет. Точно или опира така и до средства, които трябва да дойдат вече от националния бюджет и конкретно от ведомството, т.е. да са заделени за МВР. Тези две мерки, които казах, са в възможностите изцяло на кмета и на общинския съвет. Това е много важно да се уточни, между другото, да. За да звучи като реална заявка за нещо, което наистина може да се случи, тъй като в кампания много пъти го казвам за нашите зрители, чуваме какви ли не прекрасни обещания, да, част които обаче се превръщат само в един общ политически лозунг, не на една, а на много политически други формации. Други теми от сигурността, всички пешеходни пътеки в София да бъдат осветени. Бързичко да минем през сигурността, за да остане време и за другите ви два, да, приоритета. Във връзка и с пътната безопасност, това е изключително важно. И един политически въпрос, нашето предложение на ВМРО и мое лично е да има заместник кмет по сигурността, който да координира абсолютно всички дейности. По-скоро той да събере под своята шапка двете дирекции, които в момент са на пряко подчинение на кмета, но познавайки работата на кмета, той много трудно сам би могъл да отдели време и усилия да се занимава и с тези въпроси. Да не стане само да се отвори още едно място с още една заплата и да станат много, много звена, които на практика да бъдат еднакво ефективни с работещата за схема сега. Една политическа фигура, за професионалист от сектор сигурност, който познава работата на терен. То ще отворите и такава позиция заместник кмет по сигурност. За мен това е изключително нужно за града. Добре. Третия ви приоритет, бързичко, защото още един политически, чисто политически въпрос имам на финал. Въпросът с състоянието на образователната инфраструктура. Ако сте забелязали, София, училищата са разделени на две, на фаворизирани, за които винаги има пари в бюджета. То може да се види по документите. То не е ли по критерии, обаче, бюджетирането, отделянето на средства? Въпрос на някакви критерии? Въпрос на политическо решение, къде ще насочите инвестициите? Към кварталните училища или към тези, които примерно имат директори, които са ваши приятели? Тоест, това е политически пак въпрос. Пак ви питам, не може да няма критерии, някакъв механизъм, правилник, по който да се разпределят средствата? Дали на база брой учащи в тези училища? Говорим за средствата от общинския бюджет, не за държавно делегиране. И искате да кажете, че няма такива критерии и по усмотрение на кмета се разпределят средствата за училищата в София? Това тези, ми които идват от общинския бюджет, да, се разпределят по политическо решение на този, който съставя бюджета, в случая кмета на общината. И разбира се, на мнозинството, което ще подкрепи едно подобно предложение. За това все още в София има училища, които нямат физкултурни салони. Как ще го промените това нещо? Въвеждането на принципа за баланс. Тоест, започна от начало инвестициите в кварталите. Така? В кварталните училища. Мога да ви нахвърлям няколко дори и в момента, които имат нужда, за да можем все пак да изравним условията. Разбрах. Добре, на финал сме на нашия разговор. Кой ще бъде според вас най-сериозният ви опонент? Няма да ви питам с какво сте по-добър от вашите колеги. Кажете ми обаче, това е сериозна битка, давате си сметка. Срещу вас ще има кандидати, които също ще имат опит като вас. Между другото, новината от преди минути е, че ГЕРБ днес най-накрая ще си оповестят кандидата за кмет на София. Дълго очаквана е тази пресконференция, вероятно. Лично Бойко Борисов щял да обяви това. Имате ли насока? Професор Вилен Лилков, Васил Тързиев, кандидата на ГЕРБ. Кой ще бъде най-трудният ви опонент в тази битка, ако влезем в хипотезата, че кампанията ще премине аргументирано, без очерняне и без компромати? В момента кандидатите, които имаме опит в местната власт, сме аз и професор Лилков. Другите се явяват с едно общо политическо говорене, с едни лозунги, така че по-скоро те ще разчитат на партийните ядра. Според мен обаче е необходимо, и тук е, разбира се, и вашата роля на медиите в формата на дебат или на различни формати с разговори в отделни кандидати, да се опитате да разберете и, разбира се, зрителите да разберат, избирателите, конкретните предложения. Защото в момента пак се връщам в началото на разговора. Липсва ви конкретика. Няма конкретика. Добре. Благодаря ви, господин Контрера. Подозирам, че ще се видим отново вече в разгара на кампанията за местните избори. Професор Вили Лилков ни гостува. Ваня Григорова ни гостува малко преди да бъде оповестена окончателно като лицето на БСП за София.
Очаквам в понеделник и господин Васил Терзиев. Решихме да минем през кандидатурите преди старта на кампанията, за да се ориентираме на къде вървят така вашите приоритети и виждания за промяна в София. Но подозирам, че още по-интересно ще стане по време на самата кампания. Така че до нови срещи. Карлос Контрера, кандидат за кмет на ВМРО за София. Продължаваме с една реклама.